Госпожо, вы сказываете? То только. Только. Преди 8 години сте идвали? Да. За камъни в злъчката? Да, такова ми казахте. Дадахте ми билки, правих етия лимони. Така? Ми казахте да следя, че няма да са твърди камъни, ами ще бъдат мекички някакви. Да следя дали ги изкарвам и така в изпражненията си като жилета. Излязоха камъни? Да. Защото аз повръщах всяка вечер. Много сте повръщали? Да. И след това 3 дена ми гори вътре, горчи такова едно отрова, все едно, че отрова съм яла. Всяка вечер повръщах. Като додат при вас, до сега стана един месец, както почнах пак да повръщам. 8 години не сте имали проблем? Да. Добре, благодаря ви много.